Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме нашата градина. Дано да ви бъде интересно. Така, време да започваме. Започваме ето от тук. Слизаме по стълбите. Хоп, хоп, хоп. И ето ни, това още не е цъфнало. Или е умряло. Не знам, не съм сигурен. Ето тук, приятели, е градинката на баба ми. Цялата я направих аз пред няколко години. Дори и поливната система. Ето тези маркучи. Тук с дупчици. Ето я, мъничка, не е много голяма. Това беше табелка, градинката на баба. Сега ще я оправя. И хоп! Ето я. Малко надписа се е изтрил. Съвсем лекичко се вижда. Но ще го правим някой път. Нямаме време сега. Даже пишете в коментарите, ако искате, може да го направим на видео. Ето е градинката на дядо ми. Тя няма табелка. Директно може да си влезнеш в гаража, където е пълно с инструменти. Накрая на видеото ще ви го покажа. Тук има един камък, на който е нарисувано сърце, което е много готино. Това ни е чадъра, нов климатик. Разбира се. Така, бора ви го показах. Добре. Ето малко цветенца, малко растения. Я вижте това. Красота. Така. Ето я крушата. Тя скоро ще започне да ражда, предполагам. Едно малко върче. Малко. Така. Ето ни. Започваме си пътя. И окото ни хваща роза. Не роза, ами рози. Няколко рози. Ето ги кабанките. Малко са зле. Зле е положението малко. Още две борчета. Да ви ги покажа. Те са малко по-малки от онзи огромен. Ето ги. Така. Сливата, ябълката, ябълката, черешата. Пълно е. Това, по принцип, не знам какво е. Май пак беше круша. Не съм сигурен. Ето тук отново се започва с красота. Така. Малини, капини. Ето така. Като казах малини и капини, ето там, където след малко ще минем, има един такъв храст. Ето ви ореховото дърво. Ореховото или май, да, не съм сигурен. Хоп. Хоп. Още едно дърво. Още едно. Храсти, колкото искате. Така. Ето е ябълката. Даже има една ябълка останала. От миналата година има една останала ябълка тук. Така. Ето за малините и капините, които ви говорех. Ето тук. Това също някакво дърво. Тук има красотички. Май ягоди, не съм сигурен. Я вижте това. Мале, каква красота.